Здравейте! Ще играем пак такава игра. Да, лайк, сабскрайб, няма нищо да обяснявам, знаете какво искам. На тая игра да ви кажа, защото тук има едно такова. И направо по него си минавате, защото иначе там само ще ви тролва, ще ви такова, нали да. Това е хубавото, защото това не изчезва. А там изчезва и е, да, супер гадно, според мен. Добре, ще кажа думите лайк, сабскрайб, камбанката и коментар. Не забравяйте. Ако изобщо някой го гледа това видео. И без хейтове. Защото бързо ще ви оправя. И иначе... Добре. Защото тази игра, като изтекат няколко минути и ви дава едно такова като подаръче. И подаръчето е тая червената пружинка. Дори да умреш, тя пак си остава. Тъй че, да, тая игра е хубава. Но само да ви кажа едно неправилно завъртване. И се те до там падате. Она се опитам да плесне, но тя ме изстреля. Хи. Прави зло. Яш, лайно. Добре, тук ще спра, защото да не се прибия, защото тя тогава ще изпища зимата. Мраза да падам. Вие ако мразите да падате, пишете в коментарите. Дори не скочих и го минах. Така. Бягай, шматко малка. Ай, ти бягай, ма ти нямаш гъс. Аз имам ли? И аз нямам. Или пък за по-лесно ще мина ютка. Но не. Видите как играе. На вас, ако са ви прекалено лесни тия игри, пишете в коментарите. Хора, дори не скачах. И минах няколко. Ако искате да ми науча как. Не гледайте, защото тук има такова. Аз не стъпвам изобщо на него. По ръба ходя. Така. Тук има някакви инджикитай